Здравейте, приятели! Започва поредното издание на Балкан Фолк. Днес в предаването ще видите втората част от обзорния филм, който нашият екип направи за едно от най-големите грандиозни музикални събития, които се случват у нас. 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Музикалният форум се проведе от 7 до 17 май в старата българска столица Велико Търново и събра фолклорни изпълнители от всички етнографски области на страната. Да участват в събора дойдоха певци, музиканти, танцьори от Индонезия, от Молдова, от Румъния, Армения и Италия. Ще се срещнете с повечето от тях в следващите минути. Миналия път видяхте първата част на този обзорен филм, сега вижте и втората. Днестото издание на Старопланински събор Балкан Фолк се проведе от 7 до 17 май 2015 година в Велико Търново и продължи традицията ежегодно да събира в старопрестолния град едни от най-искрените носители на живото ни културно наследство. И тази година, след силна медийна разгласа, Търновград посрещна над 5000 певци, танцьори и музиканти от 200 фолклорни състава. На съборната сцена бяха представени уникални образци и от автентичния, и от обработения фолклор. Жанровото разнообразие включваше автентични и обработени песни и танци, обичаи, словесен фолклор, стари градски песни и църковни песнопения. В програмата на Старопланински събор Балкан Фолк се включиха и гостуващи състави от Индонезия, Молдова, Армения, Италия, Румъния. Съборът осигури за своите участници концертни изяви, интервюта и участия в телевизионни предавания, екскурзии, изготвяне на аудиозаписи и заснемане на видеоклипове, участия в официални и съпътстващи събития. Едновременно с Старопланински събор Балкан Фолк се проведе и шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк, който е част от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. И в двата форума, организирани от ЕАФ и Еврофолк Академи с партньорството на община Велико Търново, се представиха ежегодни и нови участници. 8 май 2015 година. Първи ден с концертна програма от 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Първи на сцената се изявиха виртуозните танцьори от Луди Млади, град Шумен. След силния старт на концерта, изпълненията следваха реда си и богатството от жанрове и стилове нарастваше с всяко следващо участие. Народни песни, стари градски и естрадни, народни обичаи и, разбира се, танци от всички етнографски области. С много настроение в този ден се представиха танцови състави от Созопол, от село Побавене, община Роман, селата Марково, Браниполе, община Родопи, клуб Магията на танца, град Попово, тракийска магия, село Златитрап и много други. Със стари градски песни зарадваха публиката участници от Ловеч, Созопол и Мездра. От сцената звучаха и народни песни в изпълнение на състави от родопското село Бенковски, от Дряново, от Велико Търново, село Сталево, Димитровградско и много други. Акцент в по-късните часове на концертната програма бяха изпълненията на ансамбъл Бангок от Индонезия, чието представители бяха поздравени лично от негово превъзходителство Бунян Саптомо, посланник на Индонезия в България. Танцов състав Младост от Молдова и индивидуалния изпълнител от Армения Хайк Махоян. 8 май.
Денят, в който стотиците чуждестранни и български изпълнители на фолклор отправиха общо послание за взаимно уважение между народите и мир на земята. Това са девети хореографски клас, по-големите, които виждате. Аз съм класен ръководител, съществува от 3 години. От СОУ Сава Доброплодни сме, училището по изкуство в Шумен. Събрахме ги с конкурс децата, почваме да поддържаме образци на българските народни хореографии. В момента играеме Лазарки на Маргарита Дикова, Ширто на професор Цветков, Шиници на професор Дженев. Мои обработки също се играят доброжански и северняшки танц. За до година се надяваме Мъже от Тракия да е в репертуара ни и Нов Шопски от професор Цветков. Той е състав към читалище Отец Паисий, град Созопол, работи от 92-а година. Репертуара на фолклорната група е от около 200 песни, значи работили са и при това и други ръководители специално с тази група, предимно изпълняват народни песни от различни краища на България, но предимно странджански песни от нашия край. Това са песни с богата орнаментика, съхранили точно всичко, което е специфично за нашия край, и целта ни е да ги поддържаме, да ги изпълняваме, да ги предлагаме на аудиторията, която нас обикаля, да ги приеме по този начин, по който ние ги изпълняваме. Направихте впечатление тук в програмата днешния ден. Да научим повече за вас. С децата работя от 6 месеца. От октомври месец до днес. За краткото време това сме успели да постигнем. Надяваме се да постигаме все повече и повече. Преди това част от децата са танцували в други танцови състави. Имаме шопски танци, имаме тракийски танци, влашки танци. И за сега толкова. Как за такъв кратък период, такъв голям репертуар, при това от различни области? От различни области, точно така. Всеки ден с децата, късния следобед, след 16 часа, вечерно време до 20 часа, задължително от понеделник до петък репетират децата заедно с мен в залата, в читалището, в тяхното село. Имат огромното желание, огромната амбиция и ето, че когато човек иска и има желание, нещата се получават. След изявата трябва да ни мине малко емоцията, нали, която неминуемо предизвиква сцената, но се чувстваме добре, нормално. Нека да ни разкажете сега за този състав, например, да започнем от това, кога е създаден той. Създаден е 1989 година. Песни сме търсили от много места, нали, от това, което сме слушали от по-възрастни хора. Дори в самото начало сме използвали от старите грамофонни плочи, от тези с ръчните грамофони, нали, виниловите плочи. Записвали сме ги на касетофон и оттам сме изваждали музика за част от песните. А по-късно жените ни пък се ориентираха по тяхна идея, тъй като е състав за ретро музика, да отговаряме пък и на годините, в които е създавана тази музика като визия.
Идвал съм в Велико Търново много пъти. Харесвам града и доволен съм от програмата на индонезийската група. Ние искаме да покажем индонезийското мултикултурно общество. In which Indonesia consists of many ethnic groups with different tradition, different language. Индонезия се състои от много етнически групи с различни традиции, различни езици и костюми. Мисля, че Индонезия и България си приличат по това, че имаме огромно културно наследство и уважаваме традициите си. Mainly it is the constitution of Indonesia. We should respect the heritage of... Според конституцията на Индонезия, ние трябва да уважаваме наследството на всяка етническа група, защото в началото, когато сме заявили нашата независимост, ние сме уважили мотото на обединеното разнообразие. Уважаваме разнообразието и бихме желали свобода за всички. Репертуарът ни е ачехски. Една от индонезийските провинции се нарича Ачех. The character is about Chinese people is like to stay together, is like to work together. За хората от Ачех е характерно, че са задружни, работят заедно, работят здраво, дават всичко за това да са заедно и обединени. The dance called Rato. It was created in 1989. With Mr. Saibah Ibrahim. And the dance Танцът, който назоваваме Рату, е създаден през 1989 година от господин Саибра Ибрахим. И танцът представя историята на ачехистските хора, когато моряците влизат в морето да ловят риба, а жените чакат мъжете да се приберат у дома. Creative dance. Това е традиционен танц, но с модерна хореография. Костюмите са направени от нас. Това не е старинен костюм, а костюм направен в днешно време от нас. Девети май 2015 година. Денят с най-голям брой участници в 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Програмата беше открита от децата от Горна Малина Софийско. След тях с индивидуални изпълнения се представиха сладкогласните малки участници от Школата за изкуства град Нова Загора. С разнообразна програма от песни и танци се представиха състави от Етрополе, Свищов, Искър, Бяла, Силистра, Дупница, село Медовина Поповско, Долна Оряховица, село Ценово Русенско, Лъвешкото село Александрово, Павликенското Карайсен и много други. Изпълнени бяха и песни, и хора, и ръченици, и обичаи. От всичко по много и от сърце, и от млади, и от стари. В вечерните часове силно участие отбелязаха и ансамбъл Орфей град Чепеларе, танцов състав Хисарски ритми, трио и танцов състав Феникс Червен бряг и гостите от Индонезия, Молдова и Армения. На 9 май се изявиха и едни от най-малките участнички в таз годишното издание на Старопланинския събор. 4-годишната Пресияна от Червен бряг и 5-годишната Галея от Нова Загора. Те са много добри и са желание и хъс да запазим традициите на България, да пеем и да топтят сърцата ни в ритъма на България. И за това сме си избрали името Оренда, което е вяра, надежда, любов в една дума. А пеем най-вече за България, наистина за любовта, защото казват Бог е любов. И наистина всичко около нас е любов. И ако ние осъзнаем, че сме тук на тази земя за кратко време, но изпълнили сърцата си с любов, ще направим един по-красив свят, една по-щастлива България. Смятаме, че ще допринесем с нашите песни, нашето настроение и с нашата доброта. Днес пристигнахме
Регистрирахме се, много се радваме, че отново участваме тук за втора поредна година. С голям интерес присъствахме на събора. Радваме се от постигнатите резултати. Представихме ви обичая коледуване. В наше село, в Медовина, традицията от едно време за коледуването е била прекъсната. Събрахме тази група и решихме да пресъздадем тези хубави български обичаи, защото смятаме, че трябва да ги предадем на младото поколение, на едното поколение и те да знаят всъщност какво е било преди техните дядовци и баби, какво са правили. А это уже год уже как собрались и начали вспоминать молодости студенческого. Тези танцори се събрахме преди една година, за да си припомним младостта, студентските години. Репетираме заедно един-два пъти седмично. В състава има хора с различни професии – инженери, менеджери, управляват фирми, различни. Участвахме тук с три танца. Те са ги изпълнявали като студенти в Техническия университет през 1977-81 година. Танците са създадени от хореографа Йоан Бозатен. Българският фолклор е много красив. Ние също сме изучавали български танци, но трябва да си ги припомним. Вашите танци са сложни и много хубави. Я армянин. Закончил Ереванский государственный консерваторий имени Кометаса. Аз съм арменец. Завършил съм Ереванската държавна консерватория Комитас. Изпълнявам фолклорни песни. Фолклорни песни на известни композитори. Главно на Бабаджанян. Първата песен, която изпълних, беше на Комитас. А втората песня е Азату Цянгин, называется... Втората се казва Цената на свободата и е на Мурат Мшенц. Третия песня е Хайоц Каджерин, преводится... Третата песен се превежда като арменски герой. Танцовата формация я създадох преди година. Идеята е да подплатяват песните на фолклорно трио Феникс и последствие да имат и самостоятелни танцови изяви. Да, може би ако попитате някого от града, ще каже, че ние сме една от емблемите, които поддържаме фолклора. Ние разпръскваме така искриците, които пленяват и млади, защото талантливите деца от малко детска възраст танцуват, пеят и така трябва да бъде. Опитваме се да ги приобщим към нашите школи, с които работим и надяваме се все повече и повече участници да довеждаме на вашия фестивал. Десети май 2015 година. Неделя. Трети ден с концертна програма от 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Дневният концерт започна с песните на групата от габровското село Жълтеж и продължи цветно и богато през целия ден. С изворни песни се представиха състави от Асеновград, Пазарджишкото село Юнаците, Карловското Бегунци, Еленското Константин, село Копривец, община Бяла и много други. Обработеният песенен фолклор беше достойно представен от тракийски ритми Пловдив. Формацията за многогласно пеене кохорти с село Кортен, Новозагорско и хората от Лясковското село Мердане.
Денят ще бъде запомнен и с най-големия брой на детските състави, както и с участието на най-възрастният изпълнител в програмата на събора. 96-годишният дядо Стойко Делипаев от еленското село Руховци. Безупречно представене на 10 май направиха и танцовите състави от село Марчаево, Софийско, село Сухача, община Червен бряг, Дряново и Рибарица. Концертната програма приключи с невероятен танцов спектакъл на ансамбъл Българани София. 10 май – денят, който се превърна в нагледно доказателство за силата на българския дух, съхранен в родния фолклор. Мисля прекрасно. Тук се чувстваме като у дома. Състава има много дълга история. В последните 20 години състава се развива все във възходяща посока. Имаме много участие и много призови места. Смятам, че това, което правим, помага за съхраняването на българщината и смятам, че допринасяме със своето изкуство за положителните емоции на публика. Хаджалийка, това е старото име на село Юнаците. Състава съществува от 3 години. Жените са изключително емоционални, обичащи фолклора и за това са и тези големи отличия, които получават. Групата изпълнява автентичен фолклор от Пазарджишка фолклорна област, като първата песен, която изпяха, Стан Останки, е песен от село Юнаците, оставена в годините от техни предшественици, така те продължават традицията да я съхраняват, да я опазват и да я разпространяват на такива по-големи форуми. Деца, доволни ли сте от наградата? Да! Нека да се запознаем. Как се казваш ти? Биляна. На колко годинки си? На 6. А откъде си? От Царева Левада. Аз се казвам Ники, на 6 годинки съм и съм от цяло Царева Левада. Наблюдавах ви, докато играят децата, лицето ви сияеше. Много обичам да се занимавам с деца, колкото са по-малки, по-голям интерес за мен. Какво си пожелавате за тези деца? Какви цели си поставяте? Да пораснат добри и да обичат фолклора. Това ни е достатъчно, нали така? Групата съществува от 97-ма година. Много участия, не толкова много, но качествени, мисля. Ми лауреати сме почти винаги на Старопланински събор. Имаме участие на англичанин при нас, да, Фран Флеминг. Тя ни е видяла и ни хареса и сега се учи песните и идва винаги с нас. Мисля, че Пет години е при нас. И всички от групата имат грижата, ако харесат някоя песен, споделят я, изпяваме я, научаваме я, разучаваме я и така. Децата са много добри, идват с голямо желание на репетиции, за което много им благодаря. Изиграхме един северняшки танц и едно надиграеме шопско и шопски танц. Какво искате да научите тези деца, освен, разбира се, на техника? Ами най-вече на добро отношение един към друг и да съхранят това, което обичат. А те наистина обичат българския фолклор. Занимавам се 7 години вече с народно пеене и 10 с народни танци. Наистина правя го с цел да съхраним българското в нас.
14 май 2015 година. И в този четвърти ден с концертна програма от 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, Велико Търново посрещна завиден брой изпълнители от всички краища на България. При повдигнатото настроение, породено от предстоящото участие в такъв отговорен форум, се усещаше навсякъде. Програмата започна с изявата на певиците от село Обнова и продължи с разнообразни изпълнения на групи и индивидуални изпълнители от Българско Сливово, Нова Загора, Дряновското село Гостилица, Чепеларското Малево, Софийското Джурово, Великотърновското самоводене, Горнооряховските Върбица и Писарево. Състави от Горна Оряховица, Великотърново, Дупница, село Кардам, община Генерал Тошево, Силистренското село Ситово и много други. В този ден сред участниците беше и втората най-малка участничка в Старопланински събор Балкан Фолк, 4-годишната Преслава от старопрестолния Търноград. Наистина, че бавните песни ме лежат на сърце, защото с бавната песен изразяваш емоциите си, чувствата си. Фаворит съм на нашите северняшки тук, но се стремя към всички фолклорни области да науча по нещо, да освоя техните техники на пеене и така. Сестра ми също пее и също участвам и в танцов ансамбъл Мераклийчик. Баба ми едно време е пяла, повече църковна музика. Така от нашето семейство толкова. Винаги нашия състав фолклорния е пял песни, които са местни песни от Гостилица. Имаме сборник от песни от едно гърло два гласа, където са написани абсолютно всички песни, взимати от старите хора от Гостилица. Колко песни са там? Има към 100 и повече. Да, е повече. Тези песни, които ги пяхме тук, са чисто гостиловски песни. Дори песента за Кольо Фичето, че той е от Дряново и строил тук Беленския камен мост. И в Дряново има много постройки от него. Значи Кольо Фичето, песента, първо ние сме я издирили. Аз на времето като учител от една баба написах думите, а Йордан Чуховски, бивши агроном и бивши ръководител на женски народен хор, той написа музиката и тая песен е чисто наша песен. За да станеш гайдар, иска много време. Аз от много малък деца, вика от четвърти клас съм захванал. Правя го, защото обичам много този инструмент. Мой дядо е бил гайдар и аз така малко или много го наследих. И... Да, коренчето, къде се казва. И продължавам докато мога. На колко години стана? 83 и половина. От колко време пееш? От кога пееш? От кога съм се родила. А колко песни знаеш? Ами много песни, даже като бях по-млада, 400 песни бях си записала. Грамотите деца? Да! Много труд ли положиха тези дечица, за да спечелят тези отличия? Много труд, много усилие и много желание най-вече. Хора с тези деца, специално и от 2 години, като имаме и от тая година деца, понеже постоянно набираме деца. Има деца, които днеска за първи път излязоха на сцена и смятам, че се представиха добре. И нещата вървят добре, почват да се случват. От колко време пееш? От 2 години. А ти самата на колко години си? Аз съм на 5. Много песни ли знаеш? Да. Каква искаш да станеш, когато пораснеш? Певица.
Най-много това ни радва, че ни оценяват наистина достойно. Старопланинския събор може би 10 години. Не сме пропускали. Връща ни хубавия град, хубавата организация, хубавия фестивал. Има много млади хора от различни фолклорни области. Този път се представихме с две доброжански песни, които са обработени на 2 и на 3 гласа. Май 2015 година. Паметен ден в историята на Старопланински събор Балкан Фолк. Денят, в който музикалната съборна програма бе превърната в завладяващ 10-часов спектакъл от песни и танци. Разнообразието на изявите не секваше през целия ден и Велико Търново отново се превърна в трибуна на възрожденския план за съхраняване на традициите и несломимото желание на хиляди родолюбци България да пребъде. На сцената на събора своите репертуари представиха колективи от градовете Горна Оряховица, Варна, Добрич, Асеновград, Долни Дъбник, Малко Търново, София, Свищов, Летница, Лозница, както и от селата Лесичери, Черна гора, Милево, Трудовец, Горски, Долен Тръмбеж, Гостилица, Мариан, Хотница, Овчарци и още много други. На 15 май с впечатляваща концертна програма се представиха и чуждестранните гости Джулио Дагостино, Италия, продуцент, композитор и виртуозен изпълнител на мандолина, и ансамблите Хорцес, хореограф Сорин Марко и Синове на Добруджа, ръководен от Елена Юнеско, преподавател и народна певица с богата творческа дейност в Румъния. Писмо има адресирано лично до мене, с което писмо сме поканени да участваме във вашия прекрасен фестивал. Ние бяхме много щастливи, когато разбрахме, че ще можем да участваме. Групата навърши 8 години преди броени дни, на 11 май. Съвсем случайно тази сакрална дата стана рожден ден на групата с първата и репетиция. Започнахме с ясната идея да се пеят стари градски песни, защото старите градски песни радват и нас, радват и публиката ни. За нас най-голямата награда са аплодисментите и хубавото настроение на онези, които ни слушат. Групата вече е 33-4 годишна. Изпълняваме изключително странджански автентични песни от книгите на Васил Стоин. Той е много стар фолклорист. От други, от Сава Попсал, знам от Георги Павлов, знам песни. И по ноти се разучавам песни и показвам на групата. Добър ден на приятелите и зрителите от Велико Търново и България. Благодарим на Балкан Фолк за организацията около посрещането ни. Am avut bucuria să unim cântecele, folclorul, dansul la dumneavoastră acasă. Преди време нашият ансамбъл Синове на Добруджа започна работа с ансамбъл Хорце. Станахме много добри партньори. Репетираме заедно и се получава едно много добро представяне на сцената. Репертуарът ни е от Добруджа, игри и танци от нашия роден край. Танците се играят в много бърз ритъм. Динамиката е вихрена, затова и хората много обичат тези танци. В нашия състав се радваме на присъствието на преподавателя в Колежа за национална музика в Констанца, господин Данила Глига. Той изпълнява не само народна музика, но и песни рапсодии. Я кънта на зече инструменти. Фагот. Свиря на много инструменти. Фагот, убой, гайда, кавал, окарина, драмба и много други. Добре, мъндра градина, ти мереш белее,
чуе батра мя срамуна му горбе де гре. Май 2015 година. Шести последен ден с концертна програма от тазгодишното 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Денят започна с концерт на хорове за църковни песнопения в храм Свети Никола Велико Търново. Веднага след хоровия концерт програмата на събора продължи в летния театър на града с изявата на десетки фолклорни състави от България и чужбина. От Летница, Исперих, пазарджишкото село Бушуля, старозагорските Трънково и Елхово, бургаските Кошарица и Бистрец, кърджалийското Дранково, новозагорското Стоилово и Вода, смолянското Хвойна, от градовете Сливница, Дряново, Велико Търново, София, Кюстендил и много други. Второ участие в програмата на събора отбелязаха и представителите на Италия и Румъния. 16 май – денят, който ще бъде запомнен като един от дните с най-силна програма в историята на Старопланински събор Балкан Фолк. Нашата група изпълнява само автентичен бушулски фолклор. Характерно за нашата област е пазаджишкото тресене. То се е изпълнявало на жътва и на седянки, когато се белят царевици есенно време. Застъпена е темата за вино и ракия, защото Бушуля е винарски район. И последната ни песен беше за една мома, защото Бушуля в миналото си известна с многото дюкянчета за продажба на различни весели неща и питие продавници. Седи Донка на дюкянче да продава руйно вино. Какво е за Дранково този състав? Нещо уникално, нещо невиждано и най-вече група, която ги представя навсякъде. Представя нашия фолклор, нашия район. По принцип са родопски песни, те всички са ученици от нашето основно училище. И така помощник Асен Михайлов, той е художественият ръководител, който навсякъде е с тях. С много голям ентусиазъм, с желание и да вървим напред и все напред. Няма да тръгна, поне няма да тръгна, но те не чуя, поне мари баща ти. Тази година всички самодейци пожелаха да дойдат в Търново, просто им липсва Търново. И за това дойдохме и сме благодарни за организацията, за посрещането. Много сме доволни. Значи ние изпълняваме песни от всички области на България. Тракийски, доброжански, северняшки. Бях лъпе, когато започнах да се занимавам с музика. Свирех на класическа китара и на пиано. Учил съм в Женева, в Италия и след това също по целия свят. Япония, Съединените щати, Ирландия, на три континента. Това е типична италианска мандолина заради гърба и задната част, която е оформена като сълза. Това е мандолината ми за фестивално участие. Има много топла звучност, но в същото време е и като човешки глас. Това е заради махагона. Понякога на някои фестивали свиря и на мандола, свиря и на класическа китара, а понякога и на гръцко бузуки. Свирил съм с Армандо Корси и Пако де Лусия, както и с някои рок музиканти, които смесват фолклорна музика с тяхната музика, като Стив Вай и
Майк Манджини. Преди много време съм свирил и с Кристиано Ди Андре. Когато бях хлапе, а Андре беше много известен музикант от Генуа, от Италия. Напоследък свиря с Виничо Капосела от Дъблин, който е още един популярен фолклорен альтернативен изпълнител от Италия. Музиката за мен е празненство на живота, духовна връзка, особено магичен момент, щастие, забавление и духовно преживяване. Събира хората и стига отвъд културите. Събира всички култури заедно. Детско-юношски танцов ансамбъл Кюстен Делче, сформиран е през 1997 година. Разбира се, участниците непрекъснато се менят до определена възраст и напускат. Ние започваме отново да обучаваме по-младото поколение. Ние при нас имаме от 8 години и стоят някъде до към 17-18 годишна възраст. В репертуара са включени танци от всички етнографски области. Труд, дисциплина и постоянство. Това са трите измерения, за да има този резултат. Деветнайстото издание на Старопланински събор Балкан Фолк вече е факт. Натръгване от Велико Търново, приятелските си чувства засвидетелстваха много от участниците. Харесва ми целият фестивал. Искам се да бях тук за по-дълго. Наистина се наслаждавах да видя различни танци и музика от различни части на България, от различни страни. Красиво е. Силно бих препоръчал на всеки да дойде и да гледа фестивала. Със сигурност до година пак ще дойдем. Това е моят роден град. И надявам се, все така вие да продължавате да ни посрещате добре. Приятно е, няма напрежение, съвсем спокойно протича цялата организация, е страхотна. С най-голямо удоволствие до година ще дойдем с танцовия състав. Ние сме редовни участници в Балкан Фолк и трябва да дойдем пак. Много благодарим на журито и още веднъж се радваме, че бяхме на този фестивал, този събор и до година отново ще дойдем. Аз много съм им разказвала за този фестивал и те ще потвърдят моите думи. Уверявам ви, че се справихте чудесно и до година пак ще ви очакваме. Ще дойдете ли? Да! България ще има въпреки всичко. Учен. Много ми харесва в България. Фестивалът също. Много добър фестивал. Спасибо вам. Спасибо большое. Фестивалът е интересен. Много гостоприемен е българския народ. Благодарим. This is the first time for our team, not only me, maybe, but the first time for our team to go to Bulgaria. За първи път нашата група е в България. България е хубава страна. Малко е студено през нощта. Харесвам хората, харесвам страната, харесвам храната. Всичко е прекрасно. България! Благодаря България! Пеем България! България, Румъния!